Да, ще кажа и за хората. Много ви моля, беше притрукано, нямаше тук. Конете тръгнах, искам хората от тук нататък пълна дисциплина. Слушате ме само мене по микрофона. Води побила Сандора с жокей Самет Кемал. Коня на Тансен Басил от Боил. Следвано от Хеван Кинг, фаворите в днешното бягане. Хеван Кинг вече има 2 победи тази година. На трето място е Дани Бой с Пюждат Изев. Именно този завой. Господа организатори, трябва да се борите до година да го изчистите. Много ви моля. Виждате каква скорост се развиваше, на каква скорост отидаха. Сега начало е с Хеван Кинг и Севедин Саидов. Сандора и Самет Кемал. Дани Бой Пюждат Изев. На четвърто място е Хартбрейкър, победител от Сандрово с Родриго Мендоса. Пета позиция за Холандия, Радостин Иванов. Коня на горилата на Разград. Последни 800 метра. Води Хеван Кинг, фаворита в бягането. Хеван Кинг с коня на Евгений Червеняшки и Валери Костадинов от Борован. Втора позиция за Сандора и Самет Кемал. Много ви моля публиката. Имайте уважение към тия хора. Казах ми, това вече е републиканско състезание. Хеван Кинг с лекота, може би ще си осигури последни метри преди острия завой. На втора позиция излезе Хартбрейкър с Родриго Мендоса. Коня на Риза Ризаев от Русе. Трета позиция вече мушна се някой там и това е... Не е Гроздан. Това е Страхил Иванов, сякаш с Канелов. Той ми изглежда, че е това. Канелов е трети. Последни метри за Хеван Кинг. Той е спокоен, взе острия завой. Хеван Кинг и Севедин Саидов, рожденника днес навършва 30 години. Победител на победа вече мога да кажа за Хеван Кинг и Севедин Саидов. Второ място за Хартбрейкър. Трето място за Канелов. Четвърти остана домаки на Пюждат Изев с Дани Бой. 3 класации в днешния... Трето на България.